Христос воскресе! Воистина воскресе! Нека на този незабравим ден за българите и за славянските народи и за техните приятели и за всяка академична общност нека усърдно да се помолим за онези, които са в основата на съвременната ни просвета, за светите братя, за техните ученици, а пък и вие, скъпи техни последователи. Едва ли е случайно и това, че за покровители на Великотърновската алма матер са избрани светите братя Константин, Кирил и Методий. Показателна е и друга важна за Великотърновският университет дата. На 13 октомври 1971 година Висшият педагогически институт Кирил и Методий е обявен официално за първи извън столичен университет и втори български университет след Софийски. Тази година, като отношение и послание, е търсена съзнателно. 600 години по-рано, светогорският монах и книжовник Евтимий, по-късно патриарх Търновски, създава в манастира Света Троица книжовно средище, прославило българската духовност, далеч зад границите на тогавашната българска държава.